в интернет, която е важна за вашето развитие, за вашите умове, а не само за вашето забавление. Под претекст, че забраняват музика и филми, няма да можем да четем за важни неща в живота. И за техниката, и за развитието ни като личности и като професионалисти. Като забранят този или онзи PDF, замислили ли сте се? Дали ще може да прочетете нещо и да научите без да трябва да ходите да давате някъде $100,000 да си учите? Колко от вас ще могат да си го позволят и ще знаете? И колко от вас ще могат да творят в бъдеще? Ако не знаете информацията, която иначе е свободна в интернет, помислете си за това. Браво! Това също бе засегнало до голяма част и онлайн пазаруването, защото примерно уреди втора ръка или нови, ако не искат патент от самата фирма, която ги е направила, че е позволено да ползват марката им, няма как да ги продадат и няма как да напишат допълнителни детайли за самия продукт. Това би ограничило и голяма част от интернет търговията и би смазало много от сайтовете, които се занимават с това. Не на акта! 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 Искам да кажа само няколко общи думи, като един малък кинопрегър. Миналата година беше много интересна, предстои тази да бъде явно. Миналата година гражданското общество в България се събуди от дълга летаргия. Първо бяха протестите за горивата, ако някой си спомнят, не знам дали са присъствали. След това започна движението против шистовия газ. И това всичко доведе до това... Катуница! Много важно, правилно. Когато имаше няколко протеста и в Пловдив, сигурно си спомнят хората, които са били там, и аз включително. Това всичко доведе, че днеска ние се събрахме тук. Ние не си стоим вкъщи на топло и не плюскаме и не пием бира, а можехме да го правим в момента. И това ме много ме радва, че ние сме тук. Да защитим правата на всички в България, дори и на тези, които седят в момента и пият бира вкъщи. Мисля, че започва да става все по-ясно на всички управляващи и на всички въобще, така да кажа, говеда в парламента, 240, че ние няма да се тръгнем, докато не постигнем това, което искаме. Ние няма да отстъпим и крачка назад, докато не постигнем това, което искаме. Да, тук колегата много правилно се изразява, че може да очакваме скоро медиите да ни представят като лумпени, да ни представят като някакви, не знам. Нещо ново. Нещо ново ще измислят, да. Ще излезат журналисти от BTV, те са особено изобретателни. Да продължахме да дойдат при нас да ни видят. Минаваше си да видят BTV тук. Но ние няма да се тръгнем. Това е посланието, което им пращаме днес. Ние няма да се махнем от улици. Ние няма да им изчезнем от политическия живот и няма да ги оставим на мира. Защото ние сме държавата, а не са те държавата. Ние сме държавата. Благодаря ви. Както всички знаете, дори акта да не е влезъл в сила, още има цензура в медиите, още има хора, които прилагат натиск, за да изкарат протеста като немирен, да го изкарат като бурен, като едва ли всички, да го сравнят с Катуница един вид, със същия протест. Те искат да целят да информират масата, която не присъства тук или често казано не излизат от вкъщи, искат да им кажат грешна информация, искат да ги убедят, че това, което правим ние не е редно и искат да ги убедят, че ние едва ли не сме излезли тук, за да си правим кефа. Браво!
Това споразумение нарушава редица европейски конвенции, Конвенцията за правата на човека, нарушава Виенската конвенция, понеже това споразумение е било подписано тайно. Това споразумение е поредният опит да се подменят нашите права, да се потъпват и ние да се седим тихомълком. Това няма как да стане, защото правата са права, когато хората са готови да ги защитат. Благодаря. Някой друг не иска да каже нещо, да сподели преди да си тръгнем. Аз няма да ви говоря за акта СОПа и така нататък. Ще бъде изключително кратък. Събирали сме се, ще се събираме и занапред. Ще покажем на продажните политици, че не могат да правят каквото се пускат. И че това е нашата страна и всичко, което се случва, трябва да знаем за него и трябва ние да го решаваме. Долу-акта! Крайно време е съварем, да се събудим. България може повече, България е древна страна. Крайно време е създадат повече сайтове, повече форуми, които се обсъждат такива неща. Да чуете някои работи. Колко от вас знаят, че има въздробна клетка, например? Че има гледат технологии, че в момента се готви столна война. И пука ли? Пука ли ви? Бъдете българи, пука ли? Едва ли, нали? Това е проблема. Благодаря ви. Благодаря. Браво! Браво! Радвам се, че днеска това, което направихме с една постижимо, радвам се, че всички толкова хора се събрахме тук и че вярвам, че наистина показахме на парламента и на депутатите какво мислим. И както казаха преди мене, че няма да спрем да протестираме, ако трябва пак ще излезем и ще бъдем много повече и много по-настоятелни, за да получим това, което ни се иска. Благодаря ви. Благодаря ви. Както и до сега, тези, които са им раздадени ленти за охрана, могат да дойдат тук и да изчакат, за да ги вземем. Някой ако има, нали? Щях да кажа, че интернет, докато не го забранят, ще продължава да бъде нашето лонно място, където ще се организираме. Така че ако има следващо събитие, явно всички ще разберем от някъде. Най-вероятно ще интернет, при са го забранили, както се казва почти. Тъй като вече няма какво да правим, макар че има доста идеи с молотовки и така нататък. Само така. Мисля, че това беше за днес. За следващия път ще се разберем в интернет, както каза колегата, се надявам да бъдем повече. Благодаря на всички. 200 000 ще постараем! И сега интернет е свобода и преди, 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 и сега интернет е свобода.